Здравейте, приятели! Аз съм Галя и вие гледате поредното видео от поредицата на Кратко за, в което ви разказвам за различните екземпляри от моята колекция орхидеи, как точно ги отглеждам и малко основна информация за тях. Изключително щастлива съм да споделя с вас, че най-накрая успях да цъфна ето това забележително нещо. Тази невероятна орхидея от групата на Cattleya. Доста трудна за снимане и всъщност докато намеря време да я снимам, тя вече започна да прецъфтява, така че в самото видео ще добавя и други кадри, докато растението все още беше по-свежо и така цветовете бяха по-добри. За съжаление, ето както виждате, един цвят вече падна, бяха 4. Един цвят падна и този също е почти прецъфтял, така че скоро ще си казваме довиждане. За да не губя повече време, нека да започна с това, кой виждате тук днес, и това е Myrmecatavola Frances Fox. Като това всъщност е един междуродов хибрид, който е кръстоска между Myrmecophila tibicins, която е чисто делен род орхидеи, и хибрида Brassicatleya polkadot. Ето така, отново да фокусираме тази невероятна устна. Налага ми се да държа по такъв начин цветоноса, може би ето така ще опитам, да. Защото просто е много тежък. Поради същата причина ми се налага да го държа в тази кошница, защото иначе саксията се преобръща. Ето вижте за какво става дума. И всъщност какво мога да ви разкажа? Този междуродов хибрид, тъй като има в себе си 50% Myrmecophila, до голяма степен е наследил както начина си на растеж от него, от Myrmecophilата, така и част от условията, които предпочита при своето отглеждане. Като всъщност ще започна с това, което е общото от гледна точка на външния вид, или по-точно този хибрид е наследил изключително дългия си цветонос, както виждате, от Myrmecophilата. Myrmecophilата по принцип в природата живее в основата на дърветата, долу, не нагоре по короната, и когато цъфти, пуска страхотно дълги цветоноси, които всъщност минават над короната на дървото и цъфтят горе. Тоест, всъщност цветоносите на Myrmecophila tibicins могат да достигнат, мисля, че на тибицинс или може би на някои други, не искам да ви подведа, но на някои мирмекофили цветоносите могат да достигнат дори 2 метра. И всъщност в видеото ще приложа и снимки на моята Myrmecophila tibicins, която имам от няколко години и която все пак най-накрая реши да цъфти. Ще ви покажа цветоноса всъщност какви размери има към момента и все още се развива. От гледна точка на условията, които предпочита растението, по принцип катлеите са топлолюбиви, съответно и техните хибриди са топлолюбиви, но мирмекофилите всъщност дори са, според мен, са дори още по-топлолюбиви и още повече светлина искат. Така че всъщност, ако отглеждаме различни родове орхидеи, основно фаленопсис, повечето хора знаят колко светлина иска фаленопсиса, то знаем, че примерно катлеите и вандите предпочитат още по-голяма осветеност в сравнение с фаленопсиса, а бих казала, че този хибрид, наследявайки от Myrmecophilата, всъщност иска дори повече светлина. Така че всъщност ще ви разкажа как се справих с този проблем, светлината.
Първо да ви споделя за моите условия. Живея в България, в София, тъй като повечето, предполагам, почти всички зрители на това видео са в България. Знаете, че живеем в умерено континентален климат с изразени 4 сезона, което означава, че си имаме зима, през която е първо студено, второ светлината е доста по-малко. И всъщност, как доставям светлина? Имам източно изложение, като тази орхидея стои залепено буквално на стъклото на източен прозорец, без абсолютно никакво засенчване. Тоест, аз целогодишно се опитвам да й осигуря максимално най-много светлина. И въпреки това трябва да ви кажа, че едва след 3 години успях да я цъфна. Нека да се фокусираме за секунда отново на устната, просто защото е прекрасна. И да ви разкажа сега за самото растение, което имам аз. Всъщност това растение е купувано от 2019 година, май месец, от една българска борса за орхидеи, като съответно то е било внос от някъде, предполагам, от Азия. И беше, може би, почти цъфтежно или година до цъфтеж, когато го купих. Като всъщност 3 години, както казах, 3 години ми бяха необходими, за да успея най-накрая да го цъфна. Като ще ви покажа всъщност тук назад булбите. Ето, тя е купена с 3 булби, 4 може би, не знам, ще видя, ако пазя снимка, евентуално ще приложа към видеото, за да видите как са били нещата, когато съм я закупила преди 3 години. И малко по малко расте, но така и не успях да я накарам да цъфне. Преди това не е цъфтяла, както казах, не беше цъфтежна възраст. Начинът на отглеждане, който всъщност получава, това, което получава орхидеята вкъщи, както казах, максимално количество светлина. Аз не използвам лампи за доосветяване, не използвам вентилатори за движение на въздуха и не използвам увлажнители. Тоест при мен всичко е в апартамента поставено на тези условия, които естествено се случват в къщи и в които живея и аз самата, и растенията просто трябва да се адаптират. Това означава, че в къщи всъщност те живеят на влажност средно 30-50%. И тъй като апартаментът е източен и тъй като съм махнала всички завеси заради орхидеите, всъщност е доста светло и доста топло. Така че се и отглеждам на относително светло, топло, при влажност 30-50%. Субстратът, в който е засадена, е кори, като е засадена в кошница. Ето такава черна. По принцип, може би това ми е единствената орхидея в такава кошница. Тогава съм имала това и в това е засадена. И като гледам, това са кори и свагно. Прави ми впечатление, че растението е доста бързо расте и също е доста жадно. Поливам при пълно просъхване на корените, но както казах, тъй като орхидеята е доста жадна, всъщност тя доста бързичко си изпива водичката и доста бързо субстрата достига до момента на пълно изсушаване. Като поливам по 2 начина. Всъщност единият начин е просто да налея водичка вътре, ето така, 1-2 пръста наливам, особено лятото, и я оставям. Просто имам прекалено много орхидеи и не мога да насмогвам да поливам всички, така че една част от поливането се случва по този начин, като просто налея малко вода, която растението, тъй като има доста корени и тъй като е доста топло и тъй като е доста жадно растението по принцип, без проблем то си изсмуква водата и нямам проблеми с абсолютно никакви с гниенето. Когато обаче искам да туря или ако реша, че имам време за по-така сериозна поливка, то това растение отива в банята, където или бива изкъпано, или бива накисвано с вода или евентуално с торен разтвор. Торенето се случва като
Зимата туря по-малко, лятото туря по-често, естествено, когато е активния растеж. Туря с повече тор с азот в периода на нарастване на псевдобулбите. И когато растежът, псевдобулбата достигне някъде около средата на височината си, туря един-два пъти с тор за цвят. Като зимата това се случва, обикновено е тор за растеж и туренето е някъде веднъж в месеца, веднъж на няколко седмици, а лятото е някъде през поливка, да речем, като горе-долу концентрацията на разтвора, който използвам имам TDS метър, който измерва брой частици на милион, и концентрацията, която използвам е около 200-250 единици. Parts per million. Части на милион. Особености на растението, всъщност освен дългият цветонос, който виждате, другото особено е, че аромат няма, но смятам, че този невероятно красив цвят абсолютно компенсира липсата на аромат. И другото, което е характерно, е, че цветовете се отварят доста тъмно червени, пурпурно-розови, след което, ето този е последния най-младия цвят, след което с времето изсветляват до доста по-оранжево. Ето тук виждате по-стар цвят. Нещо неприятно, което мога да споделя за тези орхидеи е, че за съжаление се оказва, че почти всички екземпляри, които са разпространени, или поне аз знам за много голяма част от тези екземпляри, които са разпространени сред хората, които отглеждат орхидеи, че тези растения са заразени с вирус. Като най-вероятно моето също е заразено, като съдя всъщност по ето тук на цветчетата, на венчелищчетата, това размазване, така да се каже, на точките. Но какво да се направи? Изключително красива е. Растението не е виновно, че всъщност циркулират основно заразени екземпляри, така че положението е каквото е. Правя максималното, за да не смесвам никога вода и за да използвам дезинфекцирани ножици, инструменти, когато режа по някакъв повод, дали цветоноси, дали листа, или когато пресаждам. Старая се да нямам вредители, като трипси и якари, които могат да пренасят вируси, и така. Живеем си с това. Няма какво да се направи. Растението не съм го пресаждала, откакто съм го купила 2019 година, но както се вижда, то все още не е твърде излязло от саксията. Виждам, че за следващия растеж най-вероятно няма да има място, което означава, че когато се появи следващата псевдобулба, когато пробие новия растеж, най-вероятно новите корени няма да има къде да влязат и тогава ще ми се наложи да я пресадя. Но на този етап си стоя и си чакам. И в резюме, това, което мога да кажа основно е, че я препоръчвам, ако не се притеснявате от страха от вируси, я препоръчвам изключително много, защото наистина не съм виждала на живо толкова красива орхидея, при условие, че имате достатъчно обилно количество светлина, което да предложите на това растение. Това беше всичко от мен. Надявам се, че видеото ви хареса и до нови срещи!